878 мерки и 63 приоритета за по-добър живот до 2021 година. С такъв акцент вече излязаха част от колегите в медийното пространство, електронни медии или печатни. Това са акценти, именно досещате се, свързани с работата на кабинета Борисов 3, която му предстои, и много важна част е именно финансовата. За това повод отново да се срещнем с Любомир Дацов, финансов експерт тук в студиото на Европа. Сутрин доброто. Доброто, здравейте. Да ви предложа да тръгнем оттам. Всъщност, каква логика виждате тези акценти да бъдат обявени сега, 4 месеца след като вече правителството е формирано? Има ли нещо общо с това леко напрежение, което напоследък забелязваме отново около Патриоти, ГЕРБ, има там някакви бурички, като че ли се появяват пак напоследък? Или просто такова стечение на обстоятелствата? Аз по-скоро политическите аспекти трудно бих коментирал. Нали, не претендирам, че разбирам, макар че като всеки обикновен човек, който се интересува от политика, все пак и обществено активен, нали, имам интерес и хвърлям по едно око. Първо, не мисля, че там има нещо като напрежение. Нали, по-скоро това, че някой се изказва по-гръмко за хора или бизнесмени, които по някакъв начин биват свързвани с други лица пък в правителството. Пък не е необичайно поведение за патриот. От политическа гледна точка, нали, не е кой знае какво. В крайна края те имат общи интереси в момента, а предполагам, че интересите са водещи в случая. Така че аз още съм един от хората, които вярват, че това правителство, точно понеже има огромно съвпадение на интересите, ще се изкара пълния мандат. Дори да има някакви такива сътресения, те не са необичайни, те са нещо част от един живот. Трябва да кажа, ще погледнете едно семейство, прибирате се, така е. Малко сте уморен, не реагирате адекватно и в крайна краищата може и жена ви да ви се разсърди до края на деня. Така че, нали, не е нещо, което да... По-скоро към другия аспект на нещата... Тук е заявката, всъщност, към това, което казвате, че за мандата до 2021. Факт е, че много неща вече се натрупаха, трудно се обясняват защо много неща не се случват или в някои области пък нищо не се случва. За сега повечето неща са от типа на говоренето, според мен. Тоест, трудно още виждаш конкретика, дори ако вземем, нали, не толкова в икономическата и финансовата област, а колкото нещата, които сега са особено модерни. Даже виждам, нали, почти по вестниците се появяват хора с портрети, викащи в чест на властта, нали, това в рамките на шегата. Така наречената административна реформа и едновременно пълното безхаберие, което се случи на автомагистрала Траки. Тоест, как точно си го обяснявате, защото нали, само с военни команди, както в момента явно на пиарите това им допада, защото по принцип на мен така ми изглежда последната една седмица, дадена една команда, ще правим административна реформа, ще борим проблемите на хората чрез електронно правителство. Да, това е чудесна идея. Само че как ще го направиш? Защото за да бъде приложено, ти трябва да смениш модела на работа на администрацията. А ние виждаме, че в момента, нали, властта се е покрила като мишка от вчера, след този скандален случай и това, което случи на Тракия. Първоначалните съобщения бяха за някаква скорост, нали, хората пак са виновни, че са влезли в дима и мъглата и там никой не си е бил свършил работата да стои. Значи, много често, ако щете, по отношение на работата на КАТ, виждате една кола, която стои и снима, и 5 метра по-нататък има едно кръстовище, където хората се бухат и се причиняват проблеми всъщност. Трябва да се смени подхода, а това изисква една дългогодишна работа, като се почне отгоре, от едни началници, които трябва да имат друг поглед върху нещата, не от към наказанието, пресата или решаването по силов начин на проблемите, а чрез мисленето и създаването на модел, който да води до някакви по-добри резултати. И в тази посока... Така че аз затова ви казвам, че този подход на адресиране отгоре и на лозунги по принцип никога не е водил в България добро. Виждали сме и други години такъв подход да има, т.е. не е нещо ново. Нищо особено не се е случило, защото това означава няма тази системна работа за промяна на корпоративното мислене на хората, защото държавната администрация също има своя корпоративен модел. Е, точно сега във връзка с това, което повдигнахте като момент за административната тежест, един от акцентите е именно намаляване
броя на разрешителните лицензионни режими. Наскоро имахме разговори в тази посока и с експерти в други браншове, в строителният, например, там много документи се издават, но всички казват, че примерно инициативата трябва да тръгне, да речем, от дадена общинска администрация, нали, конкретно за строителният бранш, да се пренасят по електронен път документите. Значи административната реформа, в крайна сметка, пак трябва да започне от администрацията, което е странното положение. Да оставим това. Няма да решите другия въпрос. Има много от нещата в момента и в държавната администрация и на общинско ниво стоят едни папки някъде и чакат някой да каже дали да минават или да не минават. Това като го пуснеш едно досие по електронен път. Тоест, да, спестяват се много проблеми, много ходене, например, в рамките. Трябва да си загубиш една седмица, например, да си извадиш едни документи. Лични документи. А пък да оставим за някакво такова бизнес разрешително или другата сфера. Да, това би спестило, ама трябва и другото да се пипне. Модела, т.е. всъщност каква държава сме. Нали, не може, ако началника не е казал нещо да стане или не си от добрите, ти да минаваш по една удължена процедура и даже в някой момент се чудиш ти дал ли си някакви документи на държавата или не и тя що не ти отговаря. Това вече, всъщност това е истинската реформа. Онова е, нали, електронното нещо е лесната част да промениш работата на администрацията и да облегчиш бизнеса. Трудното е онези процедури и отношението на самата администрация. И истинското достижение, ако се върви в тази посока, именно това да се промени. А друг е въпросът, че никой не може да обясни, защото от 20 години, като, нали, ние българите претендираме, че сме нация, дето измислила компютъра. А пък от 20 години не може да накараш министрите да ходят на работа с таблет. Шегувам се, в Естония една от първите неща, когато поискаха да правят електронното правителство, е премиера даде личен пример и задължи абсолютно всички министри не да идват с хартията и с папките, който иска да докладва, има компютърна система, всичко трябва да е там подредено. Самите министри докладваха и даваха след това пресконференцията си с компютър. Ама виждате какво става друго напоследък. Хакерите дърнат от всякъде. Може да се застраховат пък от друга гледна точка, защото представете си важните документи вътре, някой да им ги преровичка и да стане голяма беля. Естония да има такъв проблем. Аз все пак го обетвам, някой може да има и такъв аргумент. Не, сигурно, но това означава какво бъдещето, дигиталната ера да не я въвеждаме, защото хакерите дебнат. Да, има друг тип опасности, които се появяват в света и хакерите са част от това предизвикателство и всъщност става въпрос ние да бъдем подготвени с самите системи, които работят, да бъдат по-добри. Тоест, не може да избягаш от тези неща, това са част от начина на живота. Едното е модерност, едното е друго, бъдеще. Тоест, личният пример в много неща е добър. Той не става, нали, Фейсбук е хубаво нещо, ама половината политици използват Фейсбук, нали, дори да знаят откъде се влиза. Това, че там пиарите им пишат от тяхно име направен български, нищо друго не означава, освен че имат пиари. Добре, като споменахте за Естония и да погледнем към еврозоната. Ами с най-голямо удоволствие всъщност това. Може би, честно казано, аз винаги съм казвал, че ако правителството успее да влезем в предверието на еврозоната, т.е. 7-2 ЕВ ни приемат, това ще бъде изключителен политически успех и всъщност ще покаже и ще окаже развитието на държавата ни поне в следващите 4-5 години. Тоест, ако това сега се случи, имам предвид, защото еврозоната е преди всичко въвеждане на определени неща, които ти позволяват да растеш по-бързо от другите. Защото, ако си помните, при няколко седмици Домбровскис беше в София, това, което той каза, надявам се много хора да са го разбрали, България има нужда от политики, които да водят до по-голям растеж. Тоест, това, което той каза, конвергенция, догонване, всъщност е това. Ние трябва да бягаме минимум по-бързо от другите, за да имаме някакво настигане. А ако не искаме да се връщаме назад, трябва да бягаме поне със средната скорост, която другите променят нещата. А света в Европа е много конкурентен и изисква друг тип политики. Даже ми се иска от вашето студио да отправя една
покана, защото ми се струва, че една голяма част от и хората, които говорят, например, като конеш, което ще се случи следващата година, дискусията по новата финансова рамка, т.е. фондовете, които идват с новия програмен период, продължават да си говорят за кохези. Значи това пак е свързано с това нещо, преди което малко си говорихме за електронните лицензии и как ги въвеждаш. Има една дума модерност и модерността е да мислиш и да схващаш какво се случва в момента и как се променя времето. В България продължава да си говорят за кохезия, не че не съществува такова нещо, но в Европа вече от 2 години поне има ясен политически сигнал, че думата, която е хубаво да се използва и през която трябва да се мисли, именно думата конвергенция, която употреби Домбровски, когато беше в България. Нашите политици включително продължават да си говорят кохезия, кохезия, кохезия. Да, кохезията е сближаването, ама инструмента и как структурираш пирамидата, за да бъдат постигнати едни резултати, има друг подход. Кохезията в случая не стана лоша дума, точно заради резултатите, които се получиха преди усвояването на еврофондовете, нали почти няма никаква. Тези фондове са едни пари, които се изляха в икономиката. Каква им е икономическата стойност от гледна точка на добавена стойност? Никой не може да каже. По-скоро ни хора станаха по-богати в България, други общо взето нищо. И европейска, и това не е само български проблем от гледна точка на усвояването, това е общо европейски проблем. Стойността на парите на европейския бюджет. Много ниска, съжаление, от гледна точка на икономическа възвръщаемост. Затова е промяната на този начин на мислене. Не, че там няма някои нови екзотични идеи, които според мен трудно работят и по-скоро също ще бъдат толкова неефективни, колкото останалите неща впреди. В тази посока обаче на европейско ниво, дали пък новото ядро, което се оформя, то всъщност не е чак толкова ново, просто конфигурацията е малко по-различна в Франция и Германия след Брекзита. Знаете, Макрон иска икономическо правителство на еврозоната, иска и европейски финансов министър. Германия най-вероятно ще подкрепи тези две неща, поне такива са сигналите към момента. Да, излезе преди 3 седмици, мисля, че излезе този пейпер, който ориентира какви са идеите на Европейската комисия по отношение на монетарната общност. Има 3 стълба. Тези 3 стълба, единият финансовия стълб, който е тъй наречената Financial Union. Там е много ясно. Банките и небанковите финансови институции, нали, това е единственият стълб според мен, където е ясно какво ще се прави следващите 5-6 години. Останалите 2 стълба, които като цяло са бюджета, мерки свързани с рисковете в публичните финанси, т.е. там има една такава мерка, която е създаването на организация по подобие Международния валутен фонд, само че Европейски валутен фонд, и другото нещо, което вие споменахте, е Европейски финансов министър. Според мен и двете неща са в една някаква много, много такава начална фаза, където по-скоро съществува като ембрион, а не като нещо, което да е осъзнато, оформено и така нататък. Така че не е много ясно всъщност какви са ми идеите нито на французите, нито на германците, които нормално да бъдат водещи в тази област. Но аз също мисля, че ако избор е Европа на по-голяма интеграция, това определено, винаги съм бил поддръжник на Европейски Съединени щати, което за много хора е нещо крайно. Но според мен, ако искаме да вървим и да бъдем, Европа трябва да стане в рамките, разбирайте го, нали, думата империя, но империя по друг начин, т.е. империя от гледна точка на играч на световната сцена, защото една от тенденциите, която може би много хора и в България, пък и в останалите европейски страни не забелязват обикновените хора, е, че Европа като цяло олекна и беше изтласкана от голямата политическа игра. Големите играчи са, ако щете, щатите, които през последните години естествено доминират. Сега интересни процеси има там преди G20 срещата. Да, има, но като цяло Азия и Америка са онази двойка, която изглежда достатъчна, а Европа стои някъде от страни. И факт е, че ако продължат тези икономически тенденции по този начин, в G20 четоха едни прогнози, че до 20 години може да няма европейска държава.
Това за G20 ще го продължим след малко със следващият ни събеседник, понеже имаме не повече от 2 минутки, искам да ви попитам за това, което си поставят като приоритет, то е чисто в финансовата част, без бюджетни дефицити, без дългове. Сега как ще стане това при положение, че няма да вдигат и данъците? Такова обещание има. А при положение, че имаме ръст на пенсиите, имаме харчове за МВР допълнителни, виждаме сега какво става, обещание за 2% от брутния вътрешен продукт за армията, готвят се сделки за изтребители. Как ще се постигне това? Аз не знам това как ще стане, защото ние забравяме, че България само преди един месец изпрати няколко стратегии. Средносрочната бюджетна рамка беше публикувана. Това е документа, който каза 3 години какво ще прави напред правителството. Тоест документа, който бюджетира правителствената програма и те наречените конвергентна програма, което е същия документ, само че в формата, който е оформен за сравняване на ниво Европейски съюз в рамките на тези процедури за интеграция на политиките. И там, ако погледнете, парите за МВР са драстично намерени, т.е. правителството показва, че има намерение да намали парите за вътрешна сигурност, защото ако има едно място, като правите международни сравнения, парите за МВР, действително, ние сме първата държава с най-високи разходи от гледна точка на брутен вътрешен продукт за вътрешен ред и сигурност. Което означава, че проблема в МВР е структурен, защото като сравняваме разходите, които прави държавата спрямо останалите, сме номер едно. Единственото нещо, по което сме номер едно като разходи, т.е. образованието, здравеопазването, мисля, че бяхме от всичките държави някъде 17-18 позиция или 22-ра на някои места. Т.е. тези неща, където всъщност са важни за развитието на държавата и здравето на хората, което ни много ни засяга, ние сме някъде в дъното на редичката. Разходите за отбрана и за вътрешен ред и сигурност, ние сме водещи, независимо от всичко. Което показва, че тия системи действително са си едни системи, които има нужда някой човек да бъркне много, както се казва, надълбоко и да направи една доста сериозна дисекция. Ама това не напълно трябва много да се притеснява от хората на улицата, когато излизат. Явно така трябва да се тества. Да, всъщност, ако искаш да направиш нещо съществено, трябва да имаш ясна цел, да я формулираш. Аз мисля, че разумните хора биха подкрепили всяка една такава мерка, която води до модерност на държавата ни и развитието. Иначе в момента какво? Плащаш едни огромни пари, ама няма сигурност. Нали, аз поне си задавам въпроса, какъв е смисъл от съществуването на МВР. Трябва да приключваме. Благодаря ви. Благодаря и аз. Бумир Дацов в Европа сутрин. Това за този час, но след малко продължаваме и с Любов Панайотова по още важни европейски теми.